Гътния господин Али, имате думата. Благодаря, господин. Уважаеми колеги, уважаеми представители на Сметната палата и на комисията, най-напред бих искал да благодаря и поздравя Сметната палата за обстойния одитен доклад, който ни е представен, който разглежда и дава отговор на въпроса дали Европейския съюз като цяло се бори по ефективен начин с вътрешно общностните измами с ДДС. Одитът, който ни е представен, е извършен на ниво комисия и в 5 държави членки. Общата констатация на доклада на Сметната палата е, че системата на Европейския съюз не е достатъчно ефективна по отношение на измамите с ДДС и е засегната негативно от липсата на съпоставими данни и показатели на ниво Европейски съюз. Значимостта на проблема се подсилва и от факта, че измамите с ДДС най-често са свързани с организираната престъпност. И в подкрепа на това, което изрази председателката госпожа Гресле, според представителите на Европол, годишната загуба от приходи от ДДС в размер между 40 и 60 милиарда евро за държавите членки е предизвикана от организирани престъпни групи, като 2% от тези групи са отговорни за 80% от вътрешно общностите измами с липсващ търговец. Европейския съюз е въвел набор от инструменти, които могат да се ползват от държавите членки за борба с измамите с ДДС в рамките на общността, но някои от тях трябва да бъдат засилени и по-последователно прилагани, като проблемите, общо казано, могат да бъдат групирани в 3 основни направления. Като на първо място, повечето от посетените държави членки не се извършват ефективни кръстосани проверки между митническите и данъчните данни. На второ място, рамката за административно сътрудничество позволява обмен на информация за ДДС между данъчните органи на държавите членки, но съществуват проблеми с точността, изчерпателността и един много важен съществен аспект – своевременността на данните, които се предоставят между държавите членки. Липсва сътрудничество и съществува при покриване на правомощия на административните, съдебните и правоприлагащите органи. Това, което беше отбелязано и от Сметната палата. С цел преодоляване на констатираните слабости, доклада на Европейската сметна палата са изброени редица предложения, преди всичко към комисията и държавите членки, но така също и към съвета и парламент. Няма да спирам подробно на тях, тъй като те са посочени в работния документ, който съм подготвил. Ако държавите членки и институциите на Европейския съюз реализират предложените дейности, считам, че това ще даде своя дан и ще допринесе за засилване борбата срещу ДДС измамите на вътрешно общностно ниво и ще доведе до едни позитивни положителни резултати. Същевременно бих искал да предложа няколко препоръки за възможно включване на доклада за освобождаване от отговорност на комисията за 2015 година. Първо, комисията да инициира създаването на обща система за оценяване на размер на вътрешно общностите ДДС измами с цел повишаване ефективността на работата на държавите членки. Второ, комисията да съдейства за подобряване на работата на Еврофиск като ефективна система за ранно предупреждение. Трето, комисията да извършва посещения в страните членки за наблюдение с цел подобряване на своевременността на отговорите на исканията за информация и надежност на системата за обмен на данни по ДДС. Четвърто, комисията да предприеме мерки за подобряване на сътрудничеството с държави извън ЕС и прилагане на събирането на ДДС. Пето, комисията и държавите членки да премахнат законовите пречки за обмена на информация между административни, съдебни и правоприлагащи органи на национално и европейско ниво. И шесто, комисията да осигури достатъчен финансов ресурс за гарантиране реализацията на плановете за оперативно действие
създадени от държавите членки и ратифицирани от съвета. И накрая, преди да приключа, имам няколко въпроса към комисията с оглед на това дали са направили някакъв анализ с оглед на всички тия проблеми, които бяха изложени. Въпросите са ми в тая насока. Дали са направили анализ какъв би бил резултата по отношение на намаляване на вътрешно общностите измами с ДДС, ако се реализират предложенията, които са визирани в доклада от Сметната палата? И другия ми въпрос е какво би било финансовото отражение на този резултат върху бюджета от Европейския съюз? Защото виждаме, че проблемите и кризите, които върхлетяха целият Европейски съюз, постоянно изискват някакви допълнителни ресурси. Това е, според мен, един допълнителен източник, с който могат да бъдат редица проблеми. Благодаря.